Така, здравейте, приятели, и в днешното видео ще ви показвам покупките ми от DM и Sensei и на сестра ми. И нека да започваме. Аз съм Йоана. Съжалявам за прическата ми, просто бях с шапка. До сега се връщаме, забрахме сестра ми гимнастика. Ето това е първото нещо. Това е чанта на Куроми като турба. Вътре са нещата, чакайте, ето така изглежда. Тя е като турба и е много удобна. Аз знам, че сега са много тренди. Ето Куроми. Фенг съм. И то много голяма, и на Стич, и на Hello Kitty, и на всички. И на Hello Kitty съм взела неща. Значи това беше чантата. И сега време отвътре. Да видим какво се крие. Ето тази моя шнова като панделка са едно. Панделка. Едната е за сестра ми, другата е моя. Много са яки, отишла да стягна чичите. Цената де. Много са яки. Много се радвам. Така. Третото нещо е ето това шишенце на Hello Kitty за моите танци. Ето вижте. Много яко, на мен много ми харесва. Ето, ще го измием, разбира се. Не беше лошо. То не е точно термос, а е леко такова, вижте. Не знам как да го кажа, като пластмаса. Накрая на видеото ще ви казвам и цените, колко са стрували. Така, почваме с нещата от DM. Това бяха от Sensei. Да, и чанта от Sensei. Ето тези две неща, вижте. Това са пачове за очи с драконов плод. Много са яки. Не съм ги пробвала. Нямам търпение да ги пробвам. Вижте. Вижте как бляскат. На живо още повече бляскат. Много са хубави. Ето да, с драконов плод са те за 15-20 минутки. Стоят по принцип от очите. Ето. И да, много са яки. Едно сестра ми, за да се съди пак. Сега време да ви покажа или четвърто или пето нещо. Аз взех маска с портокал. Тя има витамин С в нея. Ето. 96% портокал. Така. Тя стои за 15 минути. Може да изглежда много свежо, вижте. Лятно, свежо. Ето. Много е яка. И за сестра ми е ето тази. И повечето сте я виждали. Тя също много хубава, съм я пробвала, но тази не е портокала. Тя стои за 10-20 минути по-дълго стои. Защото витамин С е по-бързо. Ето. Тази с някакъв мириш на нещо, но по-мъжки нещо е такова. Ето. Но са яки и двете. Така. Следващото нещо е ето този дезодорант, който е много лятен. Между аз и лятото искам да си взема. Мирише много хубаво. Мирише на диня, на ананас и на виолет. Виолетка. ASMR. Много свежо изглежда, много лятно.
Така, и последното нещо е това на L'Oreal. Не знам за какво е, то е на майка ми. Би трябвало да е нещо за коса или за тяло, нещо ето такова. Вижте му света. Много си допада с тази маска. Мирише много яко, между другото. Това е някакъв серум, не знам. Ще видим после. И да, хора, сега ще ви кажа цените. Това не знам колко струва. Мисля, че струваше около нещо от сорта на 3,50, нещо е такова. Няма друго в турбата. Турбичката на Куроми струваше, ето сега ще ви кажа. Да видя етикета. Между вижте етикета колко е як. Тя струваше 6 лева и 90 стотинки. Заслужаваше си, не е скъпа изобщо даже, ето. Така, шишенцето на Hello Kitty. Ето така изглежда етикета. То струваше 5 лева и 90 стотинки. Много хубаво. Така. Двете шнури за коса струваха по 2 лева и 90 стотинки. Но са яки, направо без пари. Тази маска струваше, ето сега ще ви кажа, $1,60 или $1,50 струваше. Нещо такова. И тази беше някъде по-скъпа 2 лева, защото е някакси, не знам. Да. Дезодоранта. Също не знам колко струва, беше около 2-3 лева. Спомени. Да, издържа 24 часа, т.е. един ден. Тези пачове струваха 1,50 или 2 лева. И да, това беше всичко от мен, хора. Надявам се да ви е харесало това видео. Абонирайте се, харесайте видеото и чао до следващото видео.